Здравейте, вие гледате Music Space TV, аз съм Камен и се намираме в едно нетрадиционно заснимане място, а именно фитнес. Тук обаче ни доведе нашата игра, която си спечели Иван в жребия и той в момента тренира с Санджи. Какво се случва, ще разберем след малко, аз продължавам с упражненията. Иване, нещо запотен, запъхтян ми се, виждаш как се чувстваш? Запотен, запъхтян. За мен е удоволствие така да потренирам с някой, който има желание, има интерес в тази насока. Иван е много послушен, много изпълнителен, всичко много прецизно изпълнява. Разбира се, аз така песта, нали, от към да, натоварването. Не искам сега в първия ден, нали, да го стресирам и да го откажа завинаги да стъпва в зала. Затова не трябва да е много натоварваща първата тренировка. Трябва ли се за бицепса, затова онова вече има ли някакви постижения? Всичко тренирахме. Вярвам, че съм отслабнал сигурно 10 килограма. Започнахме с Иван първо с загрявка, която е много важна, независимо какъв тип натоварване ни предстои. Трябва да има загрявка за цялото тяло. После вече преминахме към пътечката, която така му дойде на Иван малко по на нагорнище, защото имаше и на нагорнище. После преминахме към други части на тялото, като гърдите. Разбира се, любимата ми част. Така той каза, че много обича да иска да наблегне, нали, така на гърми, да ги оголеми неговите. Най-ми е хубаво за гърди да тренирам. Тя Анджи там има опит. Много е добра, да. Показа ли ти тънкостите? Да, всичко. А нещо, от което се натовари, което не ти е готино да правиш? Ами, може би на пътечката. Но трябва да се теча, няма как. Значи направихме с Иван в началото 3 серии по 8, после 3 по 10, после последната завършихме с малко по-особена. Ето той тук сега точно не я прави. Да. Много е старателен. А сега ще продължаваме с него още разни неща. Малко ще направим рамене и ще преминаме, ще видиме там допели, какво ще направим. Крачета, нещо, още коремни преси. И така ще завършиме накрая пак на пътеката с малко, но така едно по-леко натоварване. Как се почувства, когато разбра, че печелиш тренировка с Санджи? Ами щастлив. Изненадах се, приятно и ми хареса, че съм я спечелил. Идеята за играта дойде от самите редактори на Music Space TV, които ме изненадаха, когато ми се обадиха и ме поканиха. Аз редовно участвам в такива игри по интернет. Колеги се шегуват с мен, че редовно печеля. Много съм щастлива, че имам такъв изпълнителен ученик. Ще се радвам за напред да имам все така изпълнителни хора с желание, с хъс да работят. Който иска да се развива, който иска да е красив, да заповяда тук при мен в фитнеса. Това беше от мен. Аз бях Анджи. Чао и до нови срещи!